Ето че е време и за един доста сериозен сблъсък по италянските терени, Милан срещу Наполи. А, още в началото ви казвам, че имам някакво усещане, че Милан няма да спечели двубоя. Двата тима, заедно с Аталанта, те са общо три отбора, имат по 14 точки и делят върха в серия Милан през седмицата победи Динамо Загреб, а Наполи се справи с Рейнджърс в Шампионската лига. И двата тима са в доста добра форма, но аз тук ще заложа на Х2 и по 3,5 гола. Коефициентът е хубав. Внимавайте с този матч.